Кадри от първите години на София като столица почти не се пазят. Знае се обаче как градът става столица. След руско-турската освободителна война са обсъдени три варианта – Търново, Пловдив и София. Предложението обаче София да стане столица на страната ни идва от професор Марин Тринов. Той изтъква, че градът е географски център на българските земи и има силно стратегическо положение, защото през него минава най-краткия път, който свързва Виена с Цариград. На 3 април 1879 година в Търново народните представители единодушно решават София да стане столица. По това време градът има едва 15 000 жители и е с подчертан ориенталски изглед. Само за 20 години София израства като красива и модерна европейска столица. И така, в бърза крачка градът започва да се развива.